Първата фаза е свързана с проверка и мониторинг, където съвместно с Агенцията за съхранение на временните запаси ще обсъдиме и ще разгледаме всички количества. Втората фаза е свързана с превантивни мерки и дейности. Българските граждани трябва да бъдат спокойни, обезпечени са горивата за тяхната консумация, така че от страна на държавата до края на годината тези количества са изцяло гарантирани. Поради което са предприети допълнителни мерки от страна на службите за сигурност и МВР, включително с осигуряване на капацитет, жива сила и предприемане на всякакви други мерки, предвид различните инциденти, които се случиха в няколко европейски държави. Моля за тишина в залата. Уважаеми колеги, седнете си по местата. Уважаеми колеги, денят ще е дълъг, не бързайте в момента всички да получите наказания. Часът. Моля, седнете си по местата.